засмя. Нищо, че ще има скоро пепертак. Математика, рисуване, английски, география, история и аз. Как ме виждате в компанията канска на предметите от 6 клас? Как ли ще се боря с тези зверове? Ясно пак ще имам само 5 по 2. Как ли ще се бори с тези зверове? Ясно пак ще има само 5 по 2. Качето порасло повече от мен. Как ли ще